Бога по-учествен да имаш думата да говориш, а тогава не смениш да ви слушам. Искам да почна така. В момента съм докторант в Софийския университет, автор съм на техники. Това е на теория. Сега ще ви кажа на практика. Ние сме единствената партия, която водим истинска кампания. Знаете ли какво искат хората? Хората искат две неща. Работа и справедливост. Ние сме единствените от миналата година, както управлява Пламен Орешарски, които показахме отношение към хората. Едно така различно мислене към тях. Затова аз ви моля всички да се мобилизираме. Защото да променим този модел, този неолиберален модел, да го сменим с наш социално справедлив модел, да водим една политика в центъра на която са хората и техните жизнени потребности. Това ни е необходимо, да можем да продължим напред. Ние трябва да преустановим тази политика, когато ни поканят в Брюксел и проговорят на английски, веднага да сварям на коленките. И това нещо ни показва Драго Стойнев, че ние преустановяваме точно тази политика с Южен поток. Сега за нас младите хора. Имах многобройни срещи. Аз съм в екип с Ильяна Йотова. Ходя и на смъртателна среща. Защо ви го казвам това? Ходя в много предприятия. Знаете ли колко е хубаво, когато виждате как работи тази дуална система, която искаме да я проведем с тази учебна година, с новата учебна година, която започва в минния сектор. Тази взаимообвързаност, това е политиката ние, която искаме да определим. Тази взаимообвързаност между кадрите от една страна, които търсят своята реализация, и бизнеса от друга страна, който търси своето производство. Ние за първи път от 5 години насам обърнахме ръста на безработицата. Има спад 0,4% на безработицата за 5 години. Така че дуалната система, легализирането на дипломите в три направления. От една страна на български студенти в чужбина, на български студенти, които са учили в чужбина и искат да се реализират в България, и единна политика за трети страни от Европейския съюз за трети страни, това са приоритети към младите хора, за да могат да се реализират. Знаете ли защо? Защото към 2020 година Европейския съюз ще има нужда от 6 милиона високо квалифицирани кадри. Така че ние трябва да се развиваме първо нашите кадри. Затова искам да ви кажа, нека да продължаваме по същия начин, нека да сме с гордост и напред по-напред.